Добро утро! Темата е има ли война между институциите и как по време на протестите навън по улиците в почти всички областни градове тази война между институциите, ако предположим с моите събеседници, че съществува, как тя ще ускори, ще катализира или напротив може да тушира протестите. При мен сега са Мануил Манев от ГЕРБ и Славчо Велков от БСП. Очаквам един доста сгорещен дебат. Господин Манев, президента каза, че устоите на демокрацията са подкопани. Каза доста остри думи в навечерието на 10 ноември. Премиер Бойко Борисов предложи министри и шефа на бюджетната комисия Менда Стоянова да посетят президента, за да го запознаят с мерките, които се вземат. Но той каза, по-добре ги обяснете на хората. Премиерът даде вчера едно пространно интервю. Смятате ли, че обяснихте добре на хората какви мерки се вземат, така че напрежението да бъде туширано? Аз смятам, че от вчерашното интервю на премиера Борисов трябва много ясно хората да са чули. Ако трябва, ще го повтаряме дълго време. Ние не воюваме с никого, не търсиме никаква конфронтация с никоя институция, но всичкото така отгоре твърдя съвсем определено, че за ГЕРБ най-страшната и най-лошата политика е рушението на институциите, на доверието в институциите. Лично според мен огромните проблеми, които съществуват в комуникацията, са точно в следствие нарушението на доверието в институциите. За съжаление, това се превърна в политика не само на президентската институция, не казвам президента, а и на БСП, която е партията, излъчила този президент. Огромно съжаление, защото рушението на институциите е рушение на държавата. Но ГЕРБ, пак повтарям, не воюва с никого и това, което вие казахте преди малко за предложението на премиера да има разговори предварителни, постоянни с президента, е едно от доказателствата. А това, че някой е определил своята позиция като популистка и в края на законодателната верига, това вече е проблем на неговата институция, който трябва обаче да бъде решен съвсем скоро. Господин Велков, президента казва, рушат се устоите на демокрацията. Вашия събеседник Мануил Манев казва, руши се авторитета на институциите. Къде е истината? Бих казал, че ние можем да говорим с господин Манев дали има война между институциите, доколкото сме част от институциите. Ако вие визирате изпълнителна власт и президентство, ние не принадлежим. Но така или иначе, ние сме членове на парламента. И аз мога да говоря за парламента. Смятам, че в момента в парламента няма такива признаци за война, освен ожесточена, напрегната политическа битка. Сега, вие цитирате интервю на президента от вчера. Премиера от вчера. Премиера, извинявам се. Но аз бих искал да ви върна 2 дни назад, 3 дни вече, с едно интервю на господин Цветанов, пред вашия колега господин Хикимян, където той нарече президента невеже. Един човек, който излъчва явно невежество. Не. Пак говорим, правете разлика между институцията, значи, президентство и президента на България. Мисля, че въпросът беше към мен, да. Сега, аз бих казал тега на господин Цветанов, аз не съм съгласен с това, което каза господин Манев, когато господин Цветанов отиде на прием при британската кралица и след това изнесе лекция на английски в Оксфорд, може да говори за невежество. Така че това е част от политическия, пейзаж. И аз мисля, че ние не можем да коментираме поведение на хора, които в момента не могат да вземат отношение. Но това, което казва президента по принцип, по отношение на устоите на демокрацията, без съмнение за мен е вярно. Така. Това Айде е сега, сега вече да може да питате господин Манев. Това е много важно, да. Помните ли, лошото е, че да БСП напоследък и господин Велков разчитат на факта, че българските граждани... Сега да се приняли да видите колко добре? Българските граждани забравят. Помните ли, че по време на предизборната кампания демокрацията пречеше на една партия, на БСП? Пречеше на лидерката. И това е изказване, мога го извадим и всеки да го чуе. Сега пък някой рушал устоите на демокрацията. Нали това беше горе-долу цитата от президентското изявление.
Няколко пъти съм го казвал, днес ще го кажа за пореден път, дано пък да ме чуят в президентството. Съветниците и тези хора, които пишат така изказванията на президента, да вземат малко да се усъферят къде живеят. Тази държава все още не е президентска република. Тази държава все още е демократична парламентарна република. И когато говориш, че демокрацията или ти пречи, или някой друг е руши, но не искаш да влизаш в дебати, не искаш да контактуваш с министри, с депутати и така нататък, а се изживяваш като някаква върховна власт, това не помага на демокрацията. Със сигурност не помага на демокрацията. И българските граждани го усещат на гърба си. Всички тези протести, всички тези права на гражданите да излизат по улиците и да заявяват това, което искат или мислят, е доказателство, че демокрацията съществува. А това, че тези, които демонстрират, тези, които искат да има диалог, да има някаква чуваемост тяхна на това, което искат, се сблъскват с проблеми, е когато една институция започва да бяга и да казва, аз съм последния или аз съм първия. Не, ние всички сме заедно и сме избирани от българските граждани, за да работим за тяхните проблеми. Това е истината. Господин Велков, напоследък много се влуши диалога между Дондуков 1 и Дондуков 2 и то в условията на протест. Междувременно президента говори за единение. Възможно ли е такова единение при положение, че се захлопват вратите между едната и другата власт? Те не си говорят? Аз не бих казал, че вратите са захлопнали и че президентът, когато говори за единение, не го желая, напротив. Българският народ, разбира се, има нужда от единение, но господин Манев употреби една много интересна дума да се усеферят, усеферване. Той говори непрекъснато за българската демокрация. Думата е без съмнение турска. Аз бих искал да го питам в коя държава се намирам. В Република Турция или в Република България? Така че е възможно единение. Виждате ли популизма какво прави? Когато нямаш доводи, когато президента е заявил, че не иска да разговаря с никоя друга институция, защото той си има богоизбрано место. И когато не можеш да го защитиш, твоя си президент, избран от БСП, тръгваш да търсиш популизма. Добре, българската дума за това, което исках да кажа, е да хубаво да се ориентират, да видят къде живеят и че България... Благодаря за превода. Все още, да, все още, господин Велков, не е президентска авторитарна република. Държава. Република България парламентарна и демократична. И няма как някой писач на изказвания на президента да я промени той. Това исках да кажа, ако думата ви притеснява. Надявам се обаче, че българските граждани много добре са ме разбрали, какво искам да кажа. Лошо е, когато започнем да се обясняваме какво сме искали да кажем. Аз обикновено казвам това, което искам да кажа. Президента не е избран от БСП. Той е с подкрепата на БСП. Избран от БСП. Ако и беше избран от БСП и през последната година доказва, че е президента на БСП. Изборите, вземете го с този микрофон, от изборите, аз ви слушах, сега трябва да слушате вие. Резултатите от изборите показват гласовете за БСП за България около милион. Президента беше избран от много повече. Не за БСП. Вие се откричате от президента. А президента, напротив, президента беше избран с пряк избор е с много повече от 1 милион. Вие знаете... Откричате ли се от президента си? Как ще се отричаме? От президента тогава, на Република България. Той не е мой президент. Секунди да обяснявате, че той не е президент ми, на БСП. Не е президент на БСП, разбира се. Значи се отричате от той е избран с пряк избор на повече от 2 милиона и половина гласове. Как? Избора, че няма... президент си на държавата, на хората, обединител и всичко, което е написано по Конституция. Или си човек, който се опитва да раздели институции, да раздели и да унижи Народното събрание, да унижи всяка друга институция, която не е негова, е избор на президентската администрация. Не е мой и не е ваш. А това, че вие президент, беше ли президент на ГЕРБ? Предишният президент беше избран от ГЕРБ и предишният президент е предишен президент, който никой не може да... Никой не е обвинил никога, че разединява нацията. Тоест той не е бил държавен глава на ГЕРБ. Моля ви, избран от ГЕРБ, това са някакви неща, които говорите, не знам, даже логиката им не мога да хвана.
Ами трудно е, трудно се хваща. Да, вашата логика е трудно, трудно за проследяване. Да. Искам да ви кажа, че нашия микрофон е много чувствителен и дори да е обърнат наляво или надясно, всичко се чува. Дайте сега да чуят нашите зрители как вие виждате решението на проблема с протестите. До какво трябва да доведат тези протести? Някои казват, трябва да се смени системата, други казват, не, просто искаме само да се подобри, да не се вдига гражданската отговорност, да не се вдигат данъците, т.е. да стане поносимо за хората. Каква е целта към вас? Да, благодаря. Сега, първо искам да кажа следното. Това как може да се реши проблема с протестите, вече беше чуто като мнение вчера от интервюто на премиера. Той заяви категорично, че няма да подава оставка и че се надява, цитирам го, ако паднат цените на горивата, да протестите постепенно да отихнат. Сега, нека да ви кажа следното. Тъй като правителството категорично твърди, че цените на горивата не зависят от него. През последните 4 дни двата сорта петрол, значи този на американската петролна борса, сорта, единият сорт, американски суров петрол и Брент се различават цените. Американската спадна и стигна до $56.21. На сорта Брент, където производители са страните от ОПЕК и износителките, стигна над $66. В същото време се оказа, че следствие на протестите с почти 10% цените на горивата паднаха. За какво друго може да говори това, освен за влияние на правителството върху формиране на цените? За нищо друго. И аз съм сигурен, че те ще продължават да падат, въпреки че, забележете, страните от ОПЕК вече момент договарят свиване на производството, защото те са заинтересовани цените да са по-високи. Тоест, съдбата на правителството зависи от политиката на ОПЕК. Това мога. Почти бях готов да кажа, че съм съгласен с господин Велков. Почти. Тоест, ако не беше накрая манипулацията, сигурно щях да го кажа. Само, че господин Велков много добре знае и следи явно, по-добър експерт е в тази посока явно, че цените наистина падат на международните пазари. И че наистина в България цените също паднаха през последните 4 дни. Трябва да го отбележим обаче, че имаше среща и на вице-премиера Дончев с газовата и петролната асоциация. И там в съвсем работен план са се говорили нещата, как могат да се решат тези неща за бъдеще време. А що се отнася до това, от кого зависи правителството? Правителството, господин Велков, зависи от всички нас. Хората на улицата, хората в къщите си, ние тук в парламента, президентската институция и Министерски съвет. Ако ние, всеки един от нас, върши работата си както трябва, без манипулации, без популизъм и без рушение на институционалното доверие на хората към всички институции, нещата ще бъдат други. Сигурно, но вчера един от вашите партньори в интервю нарече участниците в протеста едната част лумпени, останалата част мутри. Така че за мен е ясно отношението на коалицията към протестите. И защо ви е тая манипулация сега в края на разговора? Ми говорете си с този, който го е казал. Какво вменявате в момента на хората? Вие знаете кога е края на разговора? Започнах ли с това, че всеки има правото да протестира, да казва каквото иска? Нямаме правото ние обаче да изкарваме деца умишлено и така нататък и така нататък. Ние не бива да рушим доверието в институциите, за да може да се развива тая държава. И когато някой иска да каже от улицата, откъдето иска нещо, да има кой да го чуе и да свърши работа. Господин Велков, това е много важен въпрос. Не бива да се руши доверието в институциите, защото ако предположим, че се завърти колелото и БСП дойде на власт, на вас може да ви се случи същото. А на ГЕРБ сега им се случва това, което 2014-та бяхме свидетели тук. Наистина, ако се разруши доверието в институциите, става невъзможно от тук нататък да се упражнява власт. Благодаря за въпроса, но тогава, ако се върнете назад 2013 година, когато също имаше протести, протестите бяха законни, бяха легитимни, нали, бяха израз на демократичната воля на хората. А сега се оказва, че протестират лумпени и мутри. Как смятате тези лумпени и мутри, като разберат как ги наричат коалиционните партньори на ГЕРБ, с които заедно управляват, че ще отреагират? Според мен няма да затихнат протестите. Не, така. Напротив, отнасят се с уважение. Самия факт, че има диалог, самия факт, че премиера спешно свика коалиционния съвет, изпрати министрите си, шефа на бюджетна комисия, реагират на някой. Това означава, че има уважение към хората на улицата. Може, аз не казвам, че няма уважение. Аз казвам как ги нарича
един от партньорите. Което имат означава, проблем с езика си. Да, с комуникацията вътре в коалиция. Ние с кмета на Стара Загора преди две вечери се срещнахме с тия хора в Стара Загора, които са на улицата. Млади момчета на по 18, 15, 20 години и чухме за какво става дума, защото отидахме и влязахме и чухме за какво става дума. За нас не е проблем някой да изказва някакви свои искания и виждания. Тоест, вие сте били сред протестиращи. Абсолютно. Защото онзи ден господин така. Цветанов каза пред вашия колега, че категорично да БСП организира протестите. По същия начин. А се оказа, че господин Манев е сред протестиращите. Добре. Хубаво е да ги чуят. Хубаво е да ги чуят. Сега да си говорим глупости пред гражданите. Аз не считам, че ние организираме протести, а от това по-голяма глупост първо няма. Но сте били второ, там. И ако не са ви изгонили, значи са ви препознали за свой човек. Някой да чу, аз да казвам лумпени, мутри, шест пъти го повторихте. Да. Това не е ли, това не е ли отношение? Партньор. Не е ли отношение към тия хора? Каза го ваш партньор. Не е ли отношение? Не е отношение. Към напротив, каза отношение. Го ваш партньор. Това е когато отношение. Позволяваш за мен, да обиждаш хора, български, навън, български граждани. Това е проблем. Ами идете ами при него и му кажете, ме, той стои до вас. Той стои до вас. Идете и се разговаряйте с нашия партньор. Тук говорихме за институции. Когато отношенията между институциите зависят от такъв популизъм, нищо няма да се случи. Вашия партньор избира институциите нищо заедно с нищо няма останали. Да се случи, ако продължавате с този луд популизъм. Ама вие на това се надявате, нищо да не се случи. Искам да ви попитам и двамата, какво трябва да направят всяка една от институциите, за да спрат протестите, за да се почувстват хората сигурни и удовлетворени? Ами аз не съм представител на институциите. Вие сте представител на институцията Народно събрание, господин Велков. Трябва да направят това, което в момента се прави в парламента, да се разговаря без да се прекъсваме. Ето, дайте му микрофона. Да, благодаря. Нека да чуем отговора на господин Велков. Какъв отговор? Не чухте ли, че не иска да се замесва с институцията? Нека да чуем отговора. Моля да се изслушваме. Аз считам, че в парламента, аз не мога да говоря за другите институции, следва да протича един нормален диалог, който да е насочен към решаване на проблема, без политически изхвърления, без пристрастия и за сега никой от нас да не ходи сред протестиращите, защото по този начин се припознава като част от протеста. А това, че някой ги нарича с грозни имена, той да си носи съответната отговорност. Той не е от нашата група. Господин Велков, но БСП точно ходят сред народа, а не идва тук. Ще призовете ли Корнелия Нинова опозицията да се върне в пленарна зала, да започнете да работите и така да дадете първия сигнал? Опозицията се намира там, където е мястото към момента. Аз също ходя в страната, ако имате предвид посещенията за разясняване на визия за България. По време на пленарни заседания. Искате ли на диалог? Значи мнозинството има 121 човека. Те сега се поддържат и от друг партньор, става 131 и въпреки това често не могат да си направят необходимия кворум. Няма си противоречите. С какво? С това, че казахте, че трябва парламента да заработи тук и в същото време казвате, че е нормално позицията в пленарните дни да бъде сред хората. Директно ви казвам, че онази част от нашата група, която остава тук, е достатъчно качествена, за да може да разговаря с останалите, без да се чувства отсъствието на другите. Какво трябва да се направи, господин Манев, за да може институциите да дадат добър сигнал, че започват да работят? Ако има това желание, разбира се. На първо място, това, което чухте и сега, това, което чухме и в изявлението на президент, да не се криеме от това, че като представители на институция, ние имаме своите отговорности. Първото изречение, господин Велков, е, аз не мога да кажа, там институциите се оправят. Няма такъв вариант. Няма първи и няма последен в законодателната верига. Няма първи и няма... Хранителната добра грешка. Няма първи... Да, на път беше да каже хранителна. Ми не случайно, между другото, за вас, като говоря и за президентството, се сещам за това, но това е друга тема. А за Суджук не се ли сещате? Ето. Как да го решиме това проблем с институционалното общуване, с продуктивното говорене и вършене на работа? С изслушване на събеседника. Така. С популизма как да се бориш? С популизма, глупавия популизъм, повърхностния популизъм, как да се бориш? Как да комуникираш с него, защото то на борба не върви, вече трябва да си говорим. Как да си говорим? Виждате какво вълнуват
един от изявлените така представители на БСП. Да имаме опорни точки и да имаме подмятания. Това е важното. Не е важното, че хората са на улицата. Не е важното, че институционално държавата работи и се мъчи всички тия проблеми, които се поставят да ги решиме, защото почнахме протестите от майките, нали? Да, разбрах ви. И там всичко свърши. Разбрах ви. Предстои приемане на бюджет, предстои тежка зима. Буквално с едно изречение ми отговорете. Готови ли са партиите за изборите? За избори предсрочни, вашата партия? В смисъл какъв предстои приемане на бюджета? Приемане на бюджета на второ четене, държавния бюджет за 2019. Въпросът ви беше дали партиите са готови за изборите. Че този въпрос директно трябва да бъде отнесен към партиите. Подчертавам точно и ясно, въпреки че господин Манев няколко пъти ми мени членство, че аз съм депутат от гражданската квота на БСП, не съм член на партията и не участвам в управителните и органи. Въпреки това мога да кажа, че това, което виждам и нагласата между хората, че те имат нагласата за предсрочни избори и за активно участие и че, още един път ще го повторя, това управление няма да достигне до онзи край, който си е поставил за успешен. Т.е. 2021 година. С едно изречение, готови ли са партиите за избори или си започнаха предизборната кампания на гърба на народа, господин Манев? С едно изречение, на България в момента не й трябват предсрочни избори и накрая изключително съм радостен, че още един представител на БСП се отказа от нея. Не се отказа, уточниче от гражданската квота. Беше интересен диалога с вас. Малко трудно вървеше, честно казано, леко съм отчаяна, защото по начина, по който дискутирате, разбирам, че няма да постигнете съгласие вътре в пленарна зала, където след малко ще бъдете. Виждате на какво е подложено опитите за диалог. Да, но ние сме длъжни да водим тези разговори. Останете с нас. В 9 часа започва заседанието на парламента. Днес е петък, ден за парламентарен контрол.